чаташ. Да. Еми тя са времена, колко знам. Нали? Айде, Бала Баров, да ти чува гласа, Бала Баров! Айде, бе! Браво, Тоня, голям тренер. Голям играч, бе. Кой е единствения играч в Агилси, къде е канала Гелена? Оня, с бе, вето, кой му е купил телефон, то поизвани. Чуеш ли паше, като е, знаеш, единствения футболист в Агилище, къде е канала Гелена? Това да не знаех, да. Абе, но не служебно телефон, ще му купи СБ-бета, да се върне. Не знам. Не разбира! Не разбира! Аз изимна стадион и си го кара на колените. А, и още един, Ванко Шилев, ой, той го не е. Момент е такси. Да, да, тук е. Утре ще играем оттатък, така че ще му е спокойно. Ето!
Това е дърби онлайн, може да се гледаш. А седи там до... Това без публика. Онлайн, онлайн. Тук е нагаш и обрава. Не, има силен удар това момче, ама... Не. Всичко професионални на кощите си ги пърни. Къде да го кача? Е, аз щях да си имам отгоре, ама в този вятър как се кача горе, бе, брат? Не, горе... Виж му отнесе. Къде е Спасе? Аз съм мачил, като съм пътувал винаги отзад, а не съм помните от 5 контроли на шлата. Понякът е от 2-3-4 години, те работиш във вършно знание. Това е вършно. Веде само качи какво ще е. Това е спасен. Мачил го докарах, поведеш от затвора. И викам слизи. Ама аз ще изчакам. Не ли чакам? Аз съм го отправял на лъката при банката. Стадиона ти ще се разведе и към паса ти си до тук. Браво, Крен! Да ви смени го, бе! Като не слуша, не ви показвай така пръстете, бе! 31 минута! Не ви показвай, че е много малко шикалка. Абе, къде си мача, бе, че? Гледата не смена. Здрасти! Верията ми сме на полу време. А, Чиче? Чиче, какво ще кажеш? Малко така да е, остай. Не, и се седи в този студ, а? Много студен. Нападай, аз, ето, не бе казал, взе тя се разбрах, че... Взе тя служа ли? Нали? Мен всеки ме слуша. Айде, айде, пусти му, бе! Така е. Тя ли да иска си? Не си лукая, излиди веднага, няма колко ще бъдеш така. Много студено, ами, и утре го дадат още по-студено, не знам. Аз ги дърва за 5 дена. Кво? Дърва за 5 дени. О, аз съм на климатик. Дървата ги миналата година ги преключих. И аз мисля, миналата година имах колата.
Викам. Двама! Здраво! Ale vlastně mi dá! Тук нещо поспре вятъра май, ама. Сигурно е той, да. Как така, бе, брат? Как те море вкарате това, бе? Той крема трябваше си я вкара, да я, бе? Крема трябваше си я вкара, та? Извади я, бе. Ah!
Не, не. 20 човека са, бе. Нима, бе, 20 човека са, бе. А, къде? Ми има, ама никой не тренира там. В Бургаския Марадона. Е, ай, стига, бе! Е, това, това, по... Маше, Риги, бе. Така се става съдя. Ще свири за гостите. Това е пазадистия шиндай. Две минути има. Две. Да.
Петю, бе! Той 20 са опаквятък. Лучо, бе! Финджика и Паруша, май! На мен ми обясни, че Финджика и Паруша са му посегали. Да. Не. Срещу другите, малките. Срещу Дубова, да. О, ма то Кара Петров ли е, бе? Не е той, май. Къде бе е пасен? Вечерта ще чукава, ние си къркам от тях. И пламе шопа звъни, четвърт финал с... Значи той трябва. Той е малко по-добър от теб. А, Капи е бил, е.